И за да хора, днеска ще направим един чест опенинг. И мисля, че няма да играем битки, защото няма никой онлайн. Защото аз етия сега ще си го отворя, обаче въобще не ми се чака да го отварям тоя magical chest. Искам да се видя какво ще ми се падне и така нека да започваме първо да видя какво има в шопа. О, epic chest. Често казвам, не знам дали ще го купя, защото все пак днеска е Epic Sunday и затова. Абе, айде няма. Добре, съда съм мини бос. Това е Стиви. Първо ще отворя Magical Chest и тогава. Добре, един Inferno Tower. Аз всъщност използвам Inferno Tower и 8 елит берберена. Добре, са фри честовете. 69 пари. Малко-малко, ама карай. Добре, един мега миньон и 8 стрели. И сега времето дойде. И отваряме. 870 голд. Това е много. И вече 40138. Това е доста. 3 милион хорда. 4 запа. 5 елит берберена. 8 тесли. 46 гоблина и... И добре, 3 Dark Prince. Нищо яко няма. Поне една легендарка трябваше да ми се падне, ама какво да се прави. И сега ще гледаме малко битки с Стиви. Той поиграе. Добре, ще видя дали има някой в клана. Да играем една-две битки и да приключваме клипът. Все пак днеска ще има стрим от 9.30 или от 10, или между 9.30 и 10. Бъдете в YouTube между това време, защото ще почваме стрима тогава. И така, няма какво да правим в момента. Този клип беше за да ви покажа как отваря Magical Chest, но нищо хубаво не се е падна. И ще се видим в следващия клип, който може би не е клип, а стрим. И бай-бай, до следващия път.